От протестите у нас към протестите в Румъния. Снощи 20 000 заляха улиците на Букурещ. Резултатът – премиерът Виктор Понта подаде оставка. И тази вечер в центъра на столицата се събират стотици хора. Каква е ситуацията сега в момента там? Даниил Глишев. Дани, слушаме те към теб. Николай, Ани, нашите зрители, здравейте. Ето ни тук пред Националния университет в Букурещ. Ами ситуацията е подобна на тази от вчера. Сигурно около 20 000 души отново са се събрали с националния флаг. Ето го флага на Румъния, който можете да видите в този момент. Целият Букурещ е тук, за да протестира срещу корупцията, която е позволила 32 за момента с жертвите, които са потвърдени от този нелеп инцидент, който се случи в дискотека в Букурещ, знаете, преди няколко дни. Виктор Понта действително подаде оставка. Това стана в изявление днес, ранния следобед. Доколкото знаем, Мирча Душа ще бъде. Това е предишният военен министър от неговото правителство. Той ще бъде временно изпълняващ длъжността, защото румънците не са съгласни Понта в момента да бъде министър-председател по какъвто и да е повод. Виждате, хората сканират тук в момента срещу собственото си правителство. Ситуацията наистина показва промяна в Румъния. Ето какво още научихме до момента. Участниците в протеста обявиха, че основна причина за жестокият пожар в нощния клуб е корупцията на всички нива. Те поискаха радикални промени в румънското общество. Протестиращите скандираха „Засрамете се, убийци!“ и носеха плакати, на които беше написано „Корупцията убива!“ Освен оставката на министър-председателя, протестиращите настояха да си идат вътрешният министър, както и кмета на района издал разрешение за нощния клуб. Подавам оставка, защото през всички години, в които съм бил в политиката, мога да водя всякакви политически битки, но не мога да се боря с хората. Това ще бъде голяма грешка и в резултат ще страдат всички. След оставката на Виктор Понта, президентът на Румъния ще трябва да назначи временен премиер и да започне преговори с политическите партии за съставянето на ново правителство. Понта обаче ще изпълнява задълженията си, докато държавният глава не посочи негов приемник. Имам задължение към законното недоволство на хората и законното им желание да потърсят отговорност за пожара отвъд собствениците на клуба. Хората настояват и ще бъде голяма грешка, ако ги пренебрегна. Когато Понта дойде на власт през 2012, той беше най-младият премиер на държава от Евросъюза. Сега напуска поста, след като стана първият действащ министър-председател на страната си, съден за корупция. Всъщност той е обвиняван за много неща, включително за това, че е плагиатствал в докторската си дисертация по право и че е бил шпионин на чуждо разузнаване през 90-те. Обвинения, които категорично отрича. Сами разбирате, ситуацията тук се променя от минута на минута. Това е гражданското общество, което реагира наистина на един недопустим проблем, който можеше да се случи. Огромно мнозинство! Хората просто протестират. Ние сме в Букурещ и следим за вас. Директно от там. Даниил Глишев, благодарим за информацията.